София, България, края на 70-те години. В покрайнините на гората стои Боянската църква, древен камък, избледнели стенописи, място създадено за молитва и тишина. След залез слънце църквата имала нужда от пазач. Някой, който да заключва вратите. Някой, който да остане сам с миналото. Първият пазач казал, че светците го наблюдават. Не от небето, а от стените. Чувал стъпки, отекващи в празната църква. Когато се обръщал, нямало никого. През нощта стенописите изглеждали различно. Очите им по-тъмни, лицата по-близо. Вторият пазач издържал само 2 седмици. Избягал, крещейки, че стените шепнат името му. В рамките на няколко месеца 3 пазачи се отказали. Един от тях бил намерен дълбоко в гората. Плачещ, треперещ, неспособен да говори с часове. Когато най-после проговорил, прошепнал само едно изречение. Казаха ми да си тръгна или да остана завинаги. След онази нощ църквата никога повече не била пазена след мръкване. Дори и днес. Боянската църква затваря преди залез слънце. Местните хора казват, че причината е проста. Някои места не се нуждаят от защита. Те се защитават сами.